me, bitches. Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си фикснете един проблем с интернета. Значи проблема е, когато влезете в VBox, той е единствения сайт, който влезнете от Google Chrome. Поне при мен изникна от Google Chrome и от него ще ви покажа как да го фикснете. Значи хора, направих пак същия проблем, за да ви покажа какво представлява. Това е проблема. И сега, за да го правите, не е задължително, натискате Ctrl, Shift и Delete. И след това ще ви се покаже. Сега, тук маркирате Delete Cookies and Other Site Data. Тук си избирате, например, да password, защото аз го направих. Не ги изтеглих, а ги направих преди малко. Искате Clear Browsing Data. И сега ще ви покажа как може да влезнете в VBox. То ние в VBox вече с правим проблем и от Google Chrome мога да влизам без да чекам Internet Explorer. Това